Общо 70 литра антифриз. Да, точно така. Първият и двигател е бил истинска революция със своята система за охлаждане. Инженерите добавят специален двоен термостат и новаторски радиатор, което позволява моторът да работи при екстремни температури. От минус 40 до плюс 50 градуса. Но това не е най-интересното. Защо за този съветски модел се избира тази сложна система? Легендата гласи, че по време на тестовете в Сибир, стандартното охлаждане буквално замръзва и двигателят спира. За да решат проблема, съветските инженери създават уникална схема с допълнителни байпаси и клапани, които регулират потока на охлаждащата течност. А сега шокиращ факт. Този двигател издържа над 400 000 км без основен ремонт. Освен това, тя е първата съветска кола с термостат, който се отваря на 85 градуса. Нещо нечувано за времето си и ключово за оптималната работа на мотора. И тук идва най-лудата част. Благодарение на тази система, тя може да работи дори с обикновена вода вместо антифриз при авария, без да прегрява. Коя кола да разгледаме следваща? Follow за още факти. А ако искаш да подкрепиш канала, линк в профила.